И здравейте хора, аз съм Еншев и това е втория ми клип някога, който ще снимам и ще бъде на The Forest. Това отново ще бъде експериментален клип, просто искам да пробвам водите, има няма. Благодаря за сапорта на предния клип, наистина много мили хора, много готини. За сега просто ще направим, окей, нормално плейтур. Мисля да преиграя тази игра, понеже съм я играл преди. Ще ви оставя да гледате това. Бих казал, че съм доста добър на тази игра. А, Да, благодаря ви за сапорта. Хора, ще скипна. Просто това нещо е много шумно и не мисля, гледал съм го 1000 пъти, ако искате да го гледате, просто намерете някакъв друг клип, съжалявам. Забелязвам нещо, че играта е доста шумна, но... Шит, но се надявам. Аз да се чувам по-добре, ще намаля малко, съжалявам, нали, за това. Намаля малко играта, гайс, просто... Добре, така е, супер. Просто иначе не се чувам като хората. Друго нещо, което забелязах е, че ми се чува клавиатурата. Това е нещо, което ще се оправи, но не и сега, не и днес, не и утре. Както казвам, много са просто експерименти, които правя в момента. Но се надявам се забавлявате. Видях ли, че иска да играе Арк. Някакви други, не видях нищо за Лига, явно никой не иска да ме гледа как играе Лига. Но видях Арк. Окей съм да играя Арк, нямам проблем с Арк. Просто, може би, не на този момент. Мен им сега е много Арк. Бих казал, че да, ще има поредица на Арк, това е. Арк ми е една от любимите игри на всички времена. Бих казал да играя. Счипих билка току-що, да викам, че съм добър. Гледайте какви грешки правя. Но да. В момента просто това са... Малко ми е странно така да говоря сам на себе си и да не чувам никаква обратна връзка, но предполагам се свиква с това. Не мисля, че ще снимам само първия ден как днеска играя The Forest. Ще ви покажа как може лесно да се развивате. Понеже тази игра много хора гледат да играят бавно. Проблема с The Forest е, че колкото повече време играете, толкова по-гадни енемите се спамват и е доста неприятно да се играе. Сега ще ви покажа как може наистина доста бързо да направите прогрес в тази игра. Нещо, което трябва да гледате е да прибавите такъв понт. Понеже най-лесната храна според мен в играта е точно така, такъв гущер. Вау. Аз съм пълен ретард. Но предпочитам да отидете на такъв понт. И изчакате, примерно, някакви рибки да се спаунат. Ето ги рибите. И с копие лесно се събират. Ало. Окей. Явно аз съм нещо слаб. Не, сега толкова риби. Събирате малко рибки и после ще ги покажа да кое място може да ги сложите. Сега търся специфична пещера, която... В даден момент не се сещам къде е. Оу, шит. Окей, това не трябваше да се случва, но... Не пречи. Трябва да има наблизо една една специфична пещера наблизо, в където може да намерите катаната. Което е, може би, или е, ако не се лъжа, най-доброто умеле оръжие в играта. Но... Това е, бих казал, една от най-лесните пещери в каквато и да е игра. Вие знаете, в повечето такива survival игри пещерите се водят като доста трудна част от играта, но в The Forest пещерите са отново доста трудни. Но специфично тази пещера е доста лесна. Искам да ви покажа колко лесно може да вземете неща от нея. Тя е доста добър стартер кейв. И препоръчвам да си направите база някъде ето тук, където ме е спал на мен. Понеже това място е като цяло всички важни пещери за да превъртите играта са наблизо. Момента не мога да се седя точно къде съм. В смисъл, точната локация на мястото на което съм и точно къде е пещерата, но ще е много забавно, нали, ако пещерата е била там. И аз през цялото това време просто съм там като загубен. Но нищо. Ще е забавно да ви покажа, нали,
Малко смиря и себе си, нали? И така, там е голямата дупка. Да, мисля, че пещерата на тука. Ето там е голямата дупка, където реално е краят на играта. Която ще отидем там, може би втория епизод. Мисля да направя наистина поредица на тази игра, понеже е доста кратка, мисля, че до 3 епизода би трябвало да мога да я превъртя. Понеже наистина ви казвам, колкото повече играете тази игра, толкова по-гадни енемите идват и нещата не са много приятни. И да, аз съм объркал мястото. На мястото, на което съм се спалнал, е реално място, където е тази катана. Нищо. Малко да се разходим, I guess. Да дигнем малко стамината на нашия герой. Има птици, които скоро ще трябва да почвам да убивам, ако се нурка. Да, костенурката не умира на one tap от копие. Явно нещо ново, което трябва да знаете. Аз не го знаех това. Имам и Sons of the Forest, за която не съм много запознат. Даже мога го целя. Да. За която не съм много запознат какво се случва в нея. Но просто самия геймплей на играта въобще не ми допада. Нали, съжалявам за всички фенове на Sons of the Forest или хора, които не са харесват тази игра. Аз лично не се изкефих. 10 стрели. Това са модерни стрели. Имаме костюм. Сега не мога да видим как съм се е облякал. Още стрели. Да няма ги отварям другите куфари. Къде е тая катана, човек? Легите на и тука. Точно където се спаунах, мисля, че. Ето го първия канибал. Интересен факт, канибалите не са много заинтересовани да ви бият първия ден. Вижте, те сега ще ме видят, но ако вървя бавно, няма да ме нападнат. Понеже това са доста... Те вървят с скини канибали, т.е. не са яли. И не са много заинтересовани от мен. Ако просто вървите нормално, или блокирате, те никога няма да ви нападнат. Така че, доста приятни. Виж, тази пример ще дойде, но няма да ме нападне. Просто са любопитни. Нали, не е нужно да ги биете в началото. Просто стоят и ще ме гледат, но няма да ме нападнат. Но после по-теглите канибали, които са, те ще ви бият. Нямате избор. Просто ме преследват. Не мисля в момента да влизам в някакви битки с канибали, понеже не е много добра идея. Особено като съм сам и още нямам никакви оръжия. Ето е пещерата, между другото. Тук се намира, ето там е твато. Ето, тя няма нападни. Влизате вътре. Както казах, аз малко се бях объркал, понеже лека по лека съм забравил тези неща. Но това е интересното поне, че ще припомняте тази игра с мен. Един вид, нали, който го интересува. Слизате от тук. Мисля да ви покажа и как се убива мутант. Най-sufficiently, само обаче мисля, че е факъпнах. Не. Ето едно клот, едно въже, една пръчка, прави лък. Сега ще сложа лъка на отбара. Колко аптечки имам? Една аптечка. Явно без към съм не спил. Тук има всякакви работи, които ще трябва. И може да чуете мутанта. Как вее. Проблемът е, че има само модерни стрели. Но сега в момента ще ви покажа. Ето мутанта се намира. Ето е там. Може да се види леко, надявам се вижда на клипа. Но вие просто не искате да продължите на тук. Мисъл, не се биете, защото просто вървите на тук. Тук няма никакви енемита, нищо не може да ви удари по някакъв начин. Нито пък да дойде, просто е фри. Затова доста харесвам тази пещера, може би най-лесната пещера в Early Games, защото ви харани с всякакви оръжия и работи, които са важни. И катаната може да намерите ето тук вътре в този човек. Пари колкото си искате има тук. Събрам. И освен катаната, може да намерите и... Сега ще ви покарам. Чайте само една сода да изпием. Да, ще запаля този огън без причина.
Лаптопа е хубаво да ги чупите, даже дават части. О! Това само аз мога да го направя, хора. Варите на тук, варите на тук, варите на тук и трябва да намерите, ето е тази малка лампичка, която ще ви доведе до това място, където има тонове соди. И тук също има сода, но имате някакъв стак. И за тези дъски още е много шумна, усещам го, че още много шумна. Може да намерите фенерчето. Фенерчето за какво е важно? Виждате като цяло за нищо. Знаеш кой искам катаната ми да е 300 майната. Така, сега за да убиете мутант ви трябва алкохол и клоц. Чай да налим още алкохол тук. Неп. Това се свети по някакъв начин. Окей. Отиваме да убием мутанта, който между другото, ако не се лъжа, в тази пещера се води син мутант. Сините мутанти в The Forest са по-силни и повече ще бият. Цяло трябва да сте по-внимателни от тях, понеже ако не сте много предпазливи, направо мога да ви преверате тъй като за нищо. Може чувам мутанта как бяга между другото. Как се започва? Вземате молотовката и я палите. Ето го мутанта. Не е син. Обръкал съм се. Окей. Ще отидем по-близо. И почваме да го целим с стрели. Това се води Армзи мутант. Видите, е доста неадекватен. И ето дете. Сега събирате стрелите от него. Както и казвам, не е кой знае колко трудно. Палите ги и после просто ги съсипате с стрели. Само искам да видя с колко стрели остана. 17. Само 3 стрели някъде съм загубил. Често ви кажа, не ми се занимава с тези канибали. Скачам тук долу. Просто не ми е тук канибали. Цялата част пещерата няма нищо. Сега просто ще избягаме до яхтата, за да може да сейфнем там и оттам ще продължим следващия епизод. Още ето това беше. Това е любимия ми стартер рън в тази игра. Просто спаунваше, както в моят случай бях на много добро място, точно до катаната, но аз малко прохабих времето и да се разходя. Вземаш катаната, вземаш това фенерчето, убиваш мутанта и отиваш на яхтата да сейфаш. През това време може да сега ще ви покажа какво много друго обичам да правя. Имам късвет, че още не е вечер. Ако бях влязал в комбат с другите канибали, със сигурност ще стане вечер. Искам да ви кажа, че в тази игра е доста странно, понеже както е така ден, ще видите след малко, буквално за секунди става тъмно. Искам да ви кажа, че в тази игра, като стане тъмно, нищо не се вижда. Гущер. Биваме гущера. Мисля, че съм вече фул с гущер месо. Не, имам още място. Ето го самолета, доста готино място за самолет. Мисля, че един път ми се беше случило да спамвам тук. Боровинки. Искам да ви кажа, че от цялата игра само сините боровинки са за ядене. Нали, от храстите. Другите няма смисъл да ги ядете. Другите са отровни. Яхта е на тази посока, от ката на пещерата, много лесно се ориентирате просто назад. Продължавате. Дето викам, няма смисъл да се биете с другите канибали, ако не ви трябва, нали, там Bone Armor, но за мен
според мен за тази игра друг армор, освен Creepy армора, не ви трябва. И друг съвет, като нали, вземете част от Creepy армора, не го обличайте, просто го дръжте, нали. Понеже като го обличете, нали, има голям шанс да станат някакви бели. Някой нещо да ви удари и да ви се счупи армора, което е доста досадно, понеже този армор е доста гаден за събиране. Трябваше да постана някакво по-трудно дификулти, но често ви кажа, съм путка. и просто да, не ми сега е нещо по-трудно, искам да чилна малко, да експериментирам малко с този канал, с тези клипове, понеже ми е интересно дали някой въобще ще ги гледа тези неща. В момента това, което говоря, може въобще никой да не го гледа. Просто хората пускат пред няколко минути просто да сквата аз. Ако сте стигнали толкова до клипа, пишете в коментарите, нали, бях тук. Вижте, по този начин ще разбера, че имам хора, които реално им пука за това, което правя. И реално гледат клипа. Нали, от скука. Тук има интересно място. Има кофари, които може да вземете някои неща, но гледайте да търсите ето тези, в които може да получите или стрели, или дайте 10 стрели. Мапам тук тиксо, изгорели турпове. Тук има флеерове. Между другото, никога не съм вземал флеер гъна в тази игра, освен като още беше в бета. По време на бетата флеер гъна беше на много по-различно място и беше много по-лесен за вземане. И ако не се лъжа, трябва вече да сме тук до яхтата и сега ще ви покажа един истарек. Аз съм над майната сега. Малко съм се откривил от пътя явно. Не знам къде. Тук има още една пещера. Още столкър канибали виждам. Това е Лен! Опа. Тук има пещера, в която ще влезем. Тази пещера е Scuba Diving Gear, който е доста медиокър за вземане, просто няколко канибала, през които трябва да преминете и то това е. Много канибали. Тези ще ме бият вече. Интересно. Те са удрят помежду си. Не ме интересува много за тези канибали да си гледат работа. Явно не искат да си гледат работа и ще трябва да ги умъртвя. Другия печаляка избяга. Няма да се занимавам с вас, хора. Не се заслужавате. Това са просто тия едно досадни канибали. Нека им дали истерега ще се покаже. Добре. Принцип на палубата там на яхтата. Може да се види един червен човек, който се скрива вътре в нея. Мисля, че просто трябва да съм по друг ъгъл. Ако продължа да снимам, може би на тази игра, искам да направя нов сейв да ви покажа този истерек. Добре, сега поправя. Отваряте това и крафтате drying sack. И слагате всичките си риби, гущери, каквото има. Това drying sack. Сега ще крафнем и ето и това. Трябва да намерим една риба и една съчка. Ето е костенурката. Така лесна за добиване, просто ударите по главата. Как нещо за костенурките е, че да дропват по 2 месо. И принцип на този брак е готино също, че има много птици, които може да ги използвате да справите стрели, огнени стрели особено или отровни, но няма смисъл от отровни стрели в тази игра според мен. Я ще красна това, ще започна проект за още един такова. Мисля, че имам... Окей, имам 2. Чай ги наредя като хората. Добре. И сега просто хора плуваме към яхтата, където ще сейвнем играта и ще спим. И ще продължим следващия епизод. Да знаете, че близо до яхтата някъде уж има акула.
Когато аз колкото и пъти съм играл тази игра и съм ходил до тази яхта, нито един път не съм виждал. Така че просто плувайте към яхтата, да ни ви е страх. Стигате до нея и се качвате тук. Така, има тук яхта, писмо, отпред има 2 въже. 3 даже, о, супер. Виждате се кой горе, става много бързо тъмно в тази игра. И трябва да се внимателен, тук има нещо заключено. Сети, масети, мисинг, симинг, ау, мау, горски, морски. И това е, хора. Сега ще сейвам и ще изчакам да мога да спа. И ще се видим в следващия епизод на The Forest. Отново казвам, това отново е като цял пробен клип, искам да пробвам да снимам някакви неща. И още ето е това. И да, чао, ще се видим друг път.